Я ще ви говоря за истинската база данни. PostgreSQL, ще си говорим първо за PostgreSQL, защото има по-сложна структура и повече неща може да направиш с него. А след това ще преминем на MySQL. Като ще пробваме да инсталираме PostgreSQL от Source на Grizzly и после ще направим малко тунинговане. Ще ви покажа разни неща. PostgreSQL се сваля от PostgreSQL.org. Тази презентация съм записал 9.3, в момента актуалната версия е 10 и се работи върху 11-та версия. Тук реално това са линкове към документацията, както се вижда долу, които ще разгледаме след малко. Wiki-то има супер много допълнителна информация за самото PostgreSQL. PG Foundry и PostgreSQL Extension Network са неща, които дават допълнително мощ на PostgreSQL като допълнителни готови функции, готови езици и екстеншените са, приемете го като плагини за базата данни, с които можеш да правиш много различни и интересни неща. Така. Там пишеш нещо за NoSQL. Да. Може да се ползва като NoSQL база. Реално в момента, примерно, MongoDB използват PostgreSQL като storage engine отдолу. Тоест, ако гледаме скорост на запис и четене, реално PostgreSQL е по-бърз от MongoDB. Тъй като не, очевидно се ползва native engine по правилния начин. Може да се направи като NoSQL в 10-та версия на PostgreSQL, може да се направи дадена таблица да е unlocked, което essentially я прави in-memory база и съответно може да си имате Redis-like. Или другия вариант е... Съпората ли, примерно, индекси, foreign... Когато е NoSQL? Да, когато е unlocked, ги съпортва тия неща, което е супер яко. И интересното е, че има към момента, в момента не се сещам как се каже, но има директно проксита за към PostgreSQL, които да емулират примерно Redis. Тоест апликейшена си мисли, че си говори с Redis сервер, пък реално отзад е PostgreSQL сервер. Има го под... Redis били, Redis били обекто performance. Това е концепция, направим дам Да, не може да биеш Redis, но ако искаш durability на данните, може да го биеш с и replication и тези неща, може да го биеш от гледна точка на това, че записите на диска на Redis не са толкова оптимизирани и имаш възможност да локнеш. Така, два начина за инсталация на source, от Source и на пакет. След мъничко ще си свалим Source на Grizzly и ще пробваме да го инсталираме там. Grizzly ни е тестовата виртуалка, на която всички си инсталират неща. Можеш да си направиш безплатен free account на... автоматично просто отиваш на netsec, lanage.chx, логваш се в този курс и отиваш на документа за Grizzly. Има как да се логнеш и да си станеш root на тази машина. Essentially така е направено, че да може всеки да стане root на нея. Не, това е идеята. Така, малко информация за самото Postgre като структура на директориите. Varlib PGSQL е мястото, където е основната директория, да го кажем home folder на PostgreSQL user. В тази директория обикновено имате data директория, в която стоят всички неща. Ще разгледаме по-внимателно тази директория. При Debian трябва да имате предвид, че Postgre-то е разцепено на няколко части. Първо имаме common инфраструктура в etc PostgreSQL common. След това имате в etc PostgreSQL версията на съответния PostgreSQL с идеята, че може да искате на една машина да рънвате едновременно PostgreSQL 9.3, PostgreSQL 8.4, PostgreSQL 10 и просто искате различни за различните версии, различни места за конфигурациите. Съответно, varlib PostgreSQL е в Debian и вътре имате версията на базата, след което main директориката.
на Red Hat базираните дистрибуции, на по-старите имате само Data, а на по-новите имате версията на PostgreSQL, наклона на Data. Така, това защо е важно? Защото много често се налага да пипаме по тия файлчета, специално конфигурационните файлчета, за които ще разгледаме след малко. Така, структурата на самия PostgreSQL е разцепена на две части. Имате сервер и клиент, сервер е pre-fork, т.е. форква си чайлдове за всеки един connection, който вие направите. Комуникацията между процесите става през shared memory, което означава, че когато имате много конекции, shared memory-то става contention проблем. Примерно, ако да кажем направите 1000 симултения с конекции към PostgreSQL, това са 1000 процеса, които когато пишат върху една и съща база всичките тия 1000 процеса, това е сериозен перформанс проблем. Когато пишат върху 1000 отделни бази, това не е никакъв проблем. Когато пишат върху една и съща, е сериозен проблем, защото все пак PostgreSQL е ACID compliant и за да може да гарантира ACID compliance, трябва да гарантира, че всяка една транзакция ще се изпълни в точно определен ред и shared memory-то е важната част. Освен, че при fork имаме client библиотека, тая библиотека ни е много важна част, защото имплементира самия протокол за вързване към сървъра. Същата тая библиотека се използва и в клиента долу, както се вижда. Така, библиотеката се използва и в клиента и в сървъра, защото имплементира реално read-write функциите на протокола. След това имате самия сървър, има в себе си query parser. Това, което вие знаете като SQL, т.е. не знам ти знаеш какво е SQL, да, писал ли си? Да, ма писал ли си някакво query? Един select, писал ли си? Отдавна на MySQL съм писал. Добре. Идеята е, което, което задавате с текста, който задавате на базата данни, трябва по някакъв начин да бъде репрезентирано като функции вътре в самия код на сървъра. Този query parser разцепва това query на функцията, която се изпълнява, параметрите, които подаваш на тази функция, примерно колоните, таблиците, в които искаш да търсиш и параметрите, с които искаш да търсиш, не where clause. Query parser ги парсва тия неща и ти прави вътрешна структура. Представи си, структура, с която просто ти разделя, не, кое ти е командата, кое са ти данните, не, прави ти такава структура с данните. Това е query parser. След това query analyzer взима тази структура, взима информацията за базата данни, не, примерно коя таблица си искал да аксеснеш, коя база данни и така нататък, и прави най-оптималното подреждане на това query. Това нещо го подава на query planner, който взима това подреждане и той казва, окей, сега това query обаче състои от 3-4 неща, които трябва да изпълня. Аз ще си приоритизирам първо да прочета първо, второ, трето нещо и ги подрежда по определен начин. След което това query може да мине през някои plugin модули. Plugin модулите могат да добавят външен storage engine, като например MySQL може да бъде storage engine за PostgreSQL. Не, външен MySQL сервер, външен Redis сервер. Може да имате допълнителен access control с тези модули, т.е. вие да сте си написали някакъв access control, който гарантира, не, че само всяко end-to query на този юзер може да мине и някакви такива неща да сте си направили. След което, след като се избере правилния плагин, не, стандартните плагини вътре в PostgreSQL са включени, се минава към storage engine, който отдолу ще реално ще прочете информацията от файловете. Вариант едно е да имате Local Storage Engine, който е стандартния на PostgreSQL. Вариант 2 е през плагините да си използвате нещо друго. Имате и няколко maintenance процеса, т.е. PostgreSQL
SQL не е просто етия процеси, които бръмват Query Parser, Analyzer и Planner. Имате и някой, който трябва да прави maintenance на базата автоматично. Това са ви auto-vacuum процеси, имате statistics колектор и logwriter. Това са допълнителни процеси, които се занимават да запишат информацията на диска или да съберат информация или да поуправят малко базата. Клиента може да бъде си библиотеката или може да бъде директно по SQL Command Line утилката или някакъв друг, някакво GUI, примерно, което се възва към PostgreSQL. Аз лично разглеждам SQL Command Line тулчето. Клиента тук включва библиотеката, има собствен парсър отново за SQL query-то. Защо това му трябва? Ами защото има autocomplete с TapTap, т.е. имате readline support вътре в PSQL обикновено и като натиснете TapTap, то преценява докъде се намирате в query-то и пита базата какви таблици има, примерно тук в тази таблица, какви колони има и ти дава тази информация на обратно, ще ви го покажа това нещо, което много улеснява писането на query-та, защото натискаш TapTap няколко пъти, не знаеш на SQL, ще го видим това след малко, те ти издат команди и пишеш една команда TapTap, следващото нещо и с Tap може да се окаже, че може да пишеш по-бързо SQL, отколкото да се сетиш какво точно искаш да напишеш. Така, on-disk structure, т.е. в директориите какво има, като влезете в тази дата директория, важното нещо е, че имате pgdona version един файл, това е текстов файл, който показва в тази директория структурата и данните, коя версия на PostgreSQL изискват, не, с коя са били билднати. По този начин, ако пуснете по-нова или по-стара версия на PostgreSQL, няма да си кръпнете данните. Ако направите подобно нещо, примерно с MySQL, той ще си тръгне и ще почне да кръптва данните. Изобщо не му пука. Така, имаме една base директория, която за всяка една база данни има отделна директория вътре, след малко ще го видим това. Имате тази Global директория, в която ви стоят системните таблици на PostgreSQL, което включва на системна таблица, тази, която ви показва списъка с базите данни, тази, която ви показва коя таблица се намира къде из директориите, това ще го видим след малко. Имаме Transaction Commit Log статус директорика. Когато имате транзакции, всяка една транзакция първо се логва на диска, след това реално се комитва промяната на тази транзакция. Съответно в тази директория ви стоят тези транзакции. Ако имате умряла транзакция, т.е. PostgreSQL е умрял по някаква причина и транзакцията е била in flight, в момента се е изпълнявала, базирано на информацията в тази директория, PostgreSQL може да ролбакне към по-старата версия на таблицата, без да изпълнява останалата част от транзакцията. Мултитранзакшнъл статуса, представете си, че имате няколко транзакции, които локват една спрямо друга, което се случва. Имате отделно място, където се пише тази информация. След това имате статистиките на PostgreSQL. Всяко едно query, което изпълнявате, PostgreSQL се записва статистика за това query. Колко реда е селектнало, колко бързо ги е селектнало от диска, какви индекси са използвали, той индекс апдейтнат ли е, дали са използвал sequence някакъв. Въобще доста информация, мисля, че са 70-80 стойности, които се записват за всяко едно query, което изпълнявате. Което е много готино. А ти като temporary файлове за да. Те колко живеят? Не знам. Не ще те изложа. Мисля, че би трябвало да живеят до момента, в който се къмитнат в статистикс таблицата на Postgre-то. Но не мога да кажа. Предполагам тук. Имате subtransactions. Сега това е ситуацията. Имаме едно query. Това query в себе си може да включва второ query. Това второто query се нарича subquery. Тези двете query-та може да се намират в транзакции по отделно всяко едно от тях. Съответно, идеята е, че
Всяко едно query само за себе си се приема, че е транзакция. Когато имате subquery, то си е отделна транзакция и за неговото изпълнение имате отделно статус информация, която се записва. Така може multiple процеси да работят върху едни и същи данни, без да има нужда да локват върху това нещо. Затова имате отделни за sub-transaction, за самия transaction, за multi-transactional. По този начин няма нужда да правите локинг между процесите за абсолютно всичко, а само когато пишете върху една и съща таблица. Обаче, когато пишете върху една и съща таблица с много процеси, това си е супер IO intensive и може да ви събори сървъра много лесно. Така, Tablespace директориката, какво е Tablespace? На хард диска, представете си, че имате само слеш. На този хард диск имате примерно 5 терабайта, сте си направили някакъв райт, но тия 5 терабайта ви свършват. Решавате да добавите още 5 терабайта някакъв друг райт. И сега как да скейлнем от тук нататък, не тия 5 терабайта, трябва да продължат да ги пишем. Това, което може да направите, е да направите нов tablespace, което е ново място на диска, нова директорика, в която да слагате данните от дадена таблица. Може да преместите една таблица от един tablespace в друг tablespace. Реално местите данните на тази таблица физически от едно място на диска на друго място на диска, което си го прави директно Postgre-то, само трябва да му кажете create tablespace и пътя, след което вече може да алтернете таблицата да се пише на новото място. Това е малко като mount point ли представлява? Да, Друг само че данни. в tablespace директорията реално имате symlink към директорията, която е tablespace. Това, което ще бъде сториджа за тия данни. Така, имате prepared транзакции съответно. За тия prepared транзакции, т.е. те какво се случва, правите един connection към базата, тази транзакция в този момент се инициализира, като чакам стойности за примерно полето ID и за полето NUM, съответно чакам цифрови стойности. Обаче тази инициализация с това припеднато query, тя някъде се запише и се записва ето тук. Съответно това е стартирала транзакция, която си чака данните. Съответно тук ще видите някакви файлчета за тази транзакция. Write ahead log-а, това е всяко нещо, което променя поради някаква причина, по някакъв начин данните в базата, трябва първо да запише в write ahead log-а информацията и чак след това да се къмитва да променя информацията на диска. Write ahead log-овете се използват за репликацията на PostgreSQL и за рекавърито му. За рекавърито му как? Ами, ако в write ahead log-а пише, че си започнала транзакция някаква, а не си я приключил накрая, реално ти знаеш, че тази транзакция, точно това query, трябва да го обекнеш. И то binary log файл, така че не може да го четете без да ползвате някакъв tool. Write ahead log-а се ползва за репликация, като реално през известно време може да го синкваш на другото място и то да реплейва информацията от write ahead log-а. Това е един от начините да направиш репликация на PostgreSQL. Така, в base директориката имате някакви директорики с цифрички. Ако се логнем вътре в PostgreSQL и направим това select query от PG Databases, това, което ще видим е, че имаме база данните plate 1, която е с ID 11510, т.е. в тази директорика и тук е така се намират данните на тази база данни. Template 0, PostgreSQL и OS, всичките тук се намират в тази директорика. Каква е идеята? Това е просто файл формата му на PostgreSQL. Това защо ви е важно? За да знаете, че тия файлчета, ако нещо се кръпне и тук е така, сте прецакани. И ако имате бекъп на тия файлчета, те трябва да бъдат всичките еднакви. Тоест, този бекъп да бъде, ако искате само за тази база данни да имате, то трябва нейното Data Object ID, това нещо е тук, Data Object ID, да бъде изкопирано цялото. Ако правим recovery, partial recovery, поради някаква причина заминава хард диск. Искам да изкопираме все пак каквото може от този хард диск. Това, което правим е копираме тия директорики
като възстановяваме информацията в PG Database, като казваме в тази директория, къде е тази база данни, и реално можем да възстановим малко по малко информацията в PostgreSQL. Супер нетривиално, дано никога не ви се налага, но е възможно, не е базирано на този knowledge, да рекавърнете поне частично PostgreSQL информацията. По принцип PostgreSQL, по-новите PostgreSQL, това си го правят автоматично доколкото може и може да си издъмпите доколкото може PostgreSQL само да си прочете информацията. Друг интересен трик е, ако дадена база ви прави проблем, примерно Template 0, и да кажем, че Template 0 е в 11.511, вие това, което може да направите, е да изтриете от PG Database таблицата и да изтриете контента на тази директорика и essentially вие сте изтрили вече всичко. И нищо няма да може да прави query-та натам към тази база. Ти го направиш drop database, нали, тази база, тя ще се изтрие ли файла? Да, това се опитва да прави Drop Database, се опитва да направи това, но да кажем, че поради някаква причина не може да го направиш заради счупена файлова система. Пермишените да кажем, че при рекавери не са ти проблем, по-често е счупена файлова система. Тогава искаш да може да изолираш директориите, които не можеш да четеш. Това е готиният трик тук. Да, обяснявам. Имат еднакво Object ID, тук е така, защото реално тези нямат нищо в тях. Тези Template 1, Template 0, Postgres най-вероятно е, не най-вероятно, това е базата, която си е направил Postgres при инициализация. OS, буквално, тъй като това е от моя компютър, имаше само една празна таблица в него. И всичко това е била първата инициализирана директорика след 1. Поради някаква причина. Тоест, там не ги прави 1, 2, 3, 4. Това е Object ID тук по един хеш, който то си го е имплементирал. Трика тук е, че на N на брой обекта се създава нова директория. С Не идеята мога ли е. да го форсна да му кажа, не искам в тази директория при другите, не искам Object ID да ти е 12 100. В общи линии, в повечето случаи, никой не се занимава с Object ID-та, освен ако не правиш recovery. Това е направено прозрачно, аз ви го обяснявам просто да знаете каква е структурата in case of recovery. При нормална работа, create database, drop database са нещата, които използваш и това си работи. И най-много да използваш на create tablespace, за да преместиш някаква база, което essentially това, което прави, е копира от тези object ID-та в новите object ID-та, в новите директории. Там ще пише 5 rows, а всъщност имаш 4. А, може би съм изтрил нещо, колкото да влиза в слайда. Не мисля, че тук са 5 rows. Най-вероятно съм изтрил нещо от слайда. Те са преправени малко на ръка да пасват. Така, вътре във всяка директорика имаме файлове, които са сториджа на данните и съответно тук имаме те пак с някакви ID-та, които са по някакви хешове, които се смята само и то може от PG Class таблицата може да намерим кой е файл нода за дадена база и в кой tablespace се намира. Това пак е, ако имаме даден файл, който ни е счупен поради някаква причина, искаме това нещо да го скипнем, можем да апдейтнем малко вътрешната структура на Postgre. Ама тук си е буквално ебавка с Postgre, когато рекавърваш. Така, важните неща. Базата данни си пази индексите в отделни файлове, а самите таблици и контента им се пазят в други файлове и имате и структурата също е в трети файл, който е пак файл ноут такъв 1.2 до N, но структурата просто е едно отделно, в началото на едно отделно файлче. Интересното нещо тук е, че всеки един от тия файлове има някакъв лимит колко голям може да бъде, като стандартният сегмент size на 9.3 е бил 1 гигабайт, не съм проверял сега за 10 колко е,
Но ако ви трябва, примерно, да държите по-големи файлове, което аз препоръчвам да не са по-големи от 4 гигабайта, можете това нещо да го смените с сегмент сайз. Каква е идеята тук? Ако са ви по-малки, не, като гигабайти, реално Postgre-то може да, като прочете един такъв файл, VFS-а ви, Linux kernel, ще ви държи този файл в паметта. И съответно, ако го направите сега 100 гигабайта и нямате 100 гигабайта RAM, този файл целият никога не може да бъде прочетен в паметта. Но ако можете да запишете, не, да прочетете един файл 1 гигабайт и това е, да кажем, че таблицата ни е 10 гигабайта и от 3 до 5 гигабайт са нещата, които 2 гигабайта, които ние селектваме много често, то тези от 3 до 5 гигабайт, 2 гигабайта файлове ще бъдат постоянно в паметта и няма да се препрочитат от диска всеки път, когато правите query към тях. Което е много ефективно като перформанс, но пък в някои случаи може да искате по-големи файлове, защото по 1 гигабайт не са достатъчни, ви трябва по 4, по 8, по 10, в зависимост с какви данни боравите. Така. Сега, структурата на самата база данни, не на диска, а как базата данни представя структурирано данните, нали? Structured Query Language SQL, нали? Нека да разгледаме каква е тази структура. PostgreSQL е една от първите open source бази данни, която имплементира SQL 9.9 и SQL 9.2 ли беше стандарта, които дефинират схеми. Още от самото си начало, PostgreSQL, когато се прави, имплементира база данни като основното нещо, което имаме като структура от данни. След това в нея имаме схема, която държи реално таблици, както виждаме тук. И другото нещо, което дефинира PostgreSQL, са вюта, секвенси и домейни. И нека да ги разгледаме тия неща. Базата данни реално е нещо, към което ние се вързваме. Тоест нямаме бридж между една база данни и втора база данни, така както се случва в MS SQL и в MySQL. Не можеш да направиш query, което да селектва между две бази данни. Може да направиш query, което може да селектва. MySQL може, да, той така работи. MySQL е една единствена база данни, essentially. От момента, в който вкараха схеми, те реално преименуваха базите данни на схеми и казаха, ние сме база данни 1 и това е базата данни. Ими то при тях е реално между схеми, защото то не е отделни бази. Докато PostgreSQL разбира разликата между база данни, съответно имаме node обектите, които са на диска като директорики отделни, които вече са отделни файлчета с storage данните. Докато при MySQL реално имаме само схеми. Та, базата данни е connection, т.е. един процес може в един момент от времето да е вързан само към една база данни, не може да е вързан към две. В един момент от времето той може да се канекне към друга, съответно да се дисконекне от тази. Екшена да се канекнеш към друга база данни, есеншъл е затваря файловете, които са били старата база данни и отваря новите файлове. Съответно не може да направиш query между две бази данни. Обаче, тъй като може да имаш multiple схеми, може да направиш query, което да включва public scheme 1 с table 1. Тук, примерно, да имате едно такова query. Нека да покажем как изглеждат нещата с нови. Секунда, само да отворя друг терминал, на който да му сменя цветовете. Да кажем, казваме select звезда, нека да направим, айде да бъде
ID from и имаме public точка тестния таблицата. Public тук не е схемата, не е така както е показано тук, а таблицата ни за разделител използваме точката. Сега, аз мога да му кажа, искам от Scheme 1, тук беше Table 1. И тук да бъде запетайка, примерно Т1, което поред някаква причина ще ни идва от Table 1. Сега няма да описвам останалата част от query-то. Важното тук е, че правим query, което автоматично референсва две таблици, които се намират в отделни схеми. Имаме public схемата, която в себе си има таблица, която е, се казва тест. И имаме Scheme 1, която в себе си има таблицата Table 1. И ние можем да направим референция към съответно ID. Това работи. Трябва да кажеш, нали, S е репоси и там където кажеш ID да използваш. Сега, това не е идеалното query. Ето ти го идеалното query. Тук да ти е тест, а тук да ти е J и то тогава да... Ами не, по принцип, ако двете таблици, т.е. тест и Table 1, нямат ID, само едната има ID и само едната имате 1, PostgreSQL ще се усети и ще направи правилното query. MySQL не се усеща. Oracle се усеща също. MySQL се усеща в някои случаи. Някои случаи. В зависимост как е написано query-то. Иначе, принципно би трябвало да бъде примерно TID и примерно JT1, за да бъде правилното нещо. Може да напишеш и целите тук, примерно public test ID и тук scheme 1, table 1, T1. Може да го напишеш така. Postgreto, тъй като е много умно, много умно е, защото ние правим парсър, минава първо през парсъра, след това минава аналайзъра и парсъра, който е парснал, аналайзъра се опитва да го навържи. Това, колкото е хубаво, по някакъв път е много лошо, защото като имате някой веб програмист, дето не разбира какво е SQL query пише, в някои случаи той може да напише на ID T1 и да имаме в тест таблицата и в Table 1 таблицата колона ID. И Postgreto, за да не върне грешка, не, за да се опита да сатисфай на максимум на юзера, ще вземе от първата таблица, която си му подредил ID-то и от втората таблица няма да го референсне. Обаче, ако програмистът си е мислил, че му взима ID-то от втората, нещата се объркват, не, стават малко странни. Това съм го играл лично, като решиш да се направиш на мързел и да оставиш ето така нещата. Ми то може да го вземе от първата. Защо да не... Може да, ако се направи на много... Тук важното нещо вече е where клаузъра и ордера най-вече, за да можеш да разбереш дали ще мине. Защото ако имаш order distinct и разни други не такива, които гарантират не, някакъв ордеринг, то тогава ID трябва да бъде важното нещо. Не, или пък group by, не, тези, които са having груповите оператори. Тези неща много променят query-то и аналайзъра тогава ще каже, не знам и не мога да взема решение. Обаче, ако е толкова просто query като е това, изведнъж аналайзъра казва, аз мога да го сатисфайна, заповядай. Така, да, имаме различни схеми, в които имаме отделни таблици, в които имаме всяка таблица си има някакви колони. И ние можем да изберем тези колони. Примерно тук разделение, примерно name. А тук да ни е T1 и да кажем J1. И така може да си изберем само тази колона и тази колона, ето по този начин, от public test и от scheme table 1. Така, сега Postgreto има едни неща, които се наричат view-та. В другите бази данни вютата са second class citizen, докато в PostgreSQL вютата са еквивалент на таблици. Какво представлява едно view? Правите си едно query. Това query трябва да го повторите една брой пъти с различни параметри.
Това, което може да направите, е да направите това query, да го запишете като не intensity някакво и вместо всеки път да правите, да описвате select първата колона, втората колона, петата колона, да кажем select е с 10 колони и да добавяте where само една или две от тия колони, може да направите select, който да се казва favorite view и да правите select звезда from favorite view, where, само вече колоните, които ви интересуват. Но от интересните неща е, че view-тата, така направени, те влизат като оптимизирани query-та в Postgre-то и сега select звезда върху view е много по-добро, отколкото дори по някой път да не всеки път да правиш самото query, защото то държи cached results. Друго интересно нещо е, че вие може да правите индекси върху колони на вюта, което е в другите бази данни, а мисля, че в Oracle може да го правиш това нещо, но в MS-SQL и в MySQL не можеш. Идеята е, че самото view може да го използваш като таблица, т.е. може да направиш join с view, може да направиш индекс, който е related само към определено view. Аз лично много ги ползвам view-тата и не мога без тях. Това е безценно за мен, когато става на въпрос за перформанс. Друго интересно нещо е, че може да се направи следния казус. Имате една таблица, която има 4 колони. Тази 4 колони вие искате да добавите 5-та колона. Може да направите нова таблица, в която да има всичките, направо да изкопирани всичките данни, да направите view, което да изглежда като старата таблица. Така всички query-та, които работят с старата таблица, ще работят с view-то, което вече ви дава възможност да променяте пък реално storage таблицата ви, която е с колоните, която вече е станала с 5 колони, да добавите 6, 7, 8 колона, без това да афектира по какъвто и да е начин стария софтуер. Това става супер яко, защото тъй като е first class citizen view-то, може да джойнвате с него, можете да правите каквото си искате. Реално нямам готов проблем с като ще го видим следващия път с MySQL това. Съответно, view-тата са страхотно нещо, за да емулираш нещо в PostgreSQL. Например, шардинга в PostgreSQL, т.е. разцепването на данните в отделни таблици. Една таблица да я репрезентираме на диска като 10 отделни таблици. Това нещо се прави точно с view-та. Прави се едно view, което в зависимост на им от импута, като например, нека вземем за пример една таблица, която има колона ID и има някакви други колони, другите не интересуват. Това ID е число. От 1 до 1000 тези редове ще бъдат в първата таблица. От 1001 до 2000 ще бъдат във втората таблица. И така нататък. На всеки 1000 ние ще създаваме нова таблица. Можем да направим view, което да му казваме базирано на номерчето, на което си направил като select, да влиза и да селектва в съответната таблица. Вместо да взима всички таблици, да прави select само range от таблици, ето от тази до тази, което е много яко с view-тата. Следващото нещо, което е имплементирано правилно от SQL стандарта, е sequence-ите. Когато ви трябва да имате някаква стойност, която да бъде auto-increment, в PostgreSQL това нещо се нарича sequence. Като този sequence има няколко параметра. Той има start value, от коя стойност да почне, increment value, с колко да се инкрементва, max value, колко да му е максимум, след който трябва да рапне, да превърти наново, и последното е current value. Тези 4 стойности са супер яки, защото вие може да кажете искам колона Хикс да ми е auto-increment. Само, че вие не казвате, че това не е тип auto-increment, а реално му казвате дефалтния action за тая колона да бъде извикаеми next val функцията върху sequence еди кой си. И когато на вас ви трябва да разберете колко entry-та има в тая таблица, можете просто да направите query върху sequence-а и да му видите current value-то. Другото интересно нещо е, ако искате вие да инсъртнете нещо в тази таблица, като скипнете дефалтната стойност, т.е. вие да си сложите стойност и да знаете, че това ще бъде правилната стойност,
и тя да бъде уникална в таблицата ви, това, което може да направите е първо да си вземете от секвенса текущата стойност плюс едно, можете да му кажете да ви инкрементне, да викнете essentially функцията nextVal, която ще ви върне следващата стойност като ID. Вие да си го запишете това в вашия си код, да го вземете това нещо, да го видите в кода и после да си направите query-то с тази стойност. И така, ако имате 5-10 хиляда конкурентни заявки, всяка една конкурентна заявка ще викне първо nextVal, която ще получи, тъй като са гарантирано паралелни, transactional, всяка една от тези конекции ще получи различна стойност от nextVal, която ще бъде някоя от поредните стойности. И след това, вие ще може да инсъртнете тази стойност, която вие сте си взели в connection, а не да получите ситуация, в която от ни, примерно 10-20 от тия 1000 конекции са получили една и съща стойност. Готовното е, че имате тази стъпка за инкремент, което нямате в нямате в MySQL, за другите не съм сигурен. Можете да инкрементвате с 2, с 5, с 10, колкото искате, без значение. Или с минус 1, което също е валиден казус, да го завъртите наобратно. Това са секвенсите. Готовното е, че може да имате повече от един секвенс в една таблица. Тоест, една колона може да има повече, да референтва повече от един, не една колона, всяка една колона може да референтва по един секвенс, обаче в една таблица може да имате мултипъл колони, които да имат различни секвенси в себе си. Примерно една, която прави стъпка плюс 2, друга, която прави стъпка плюс 5, трета, която прави стъпка само с плюс 1. Или пета, която прави нещо с минус. Автоматично да ви се инкрементват, декрементват тия неща. Защо може да ви трябва, не съм сигурен, но това е нещо, което не можеш да направиш с друга база. Така, това са инсеквенсите. Домейните са къстъм типове в PostgreSQL. Можете да си направите. Значи, стандартните типове данни са ви стандартните за SQL. Integer, string и така нататък. Обаче може да си направите нещо, което задължително е 4 чарактера и след това 3 числа. Може да го дефинирате като такъв тип. С плагините може да дефинирате и доста по-сложни типове. PostgreSQL поддържа JSON, мисля, че имаше и плагин за YAML, поддържа XML. Т.е. това да са данни вътре в колоната, в съответното поленце в таблицата. И освен, че поддържа да ги запишете, което не всяка друга база го поддържа, поддържа в PostgreSQL, имам преди, че може да направи query върху JSON данните, т.е. да направите select where и в JSON-а някакво нещичко си или в XML-а нещичко си, което е много добро, защото примерно имате web application, на което му трябва JSON, вие може да си записвате JSON-а директно като текст вътре в Postgre-то, да правите query-та върху него и да връщате директно целият JSON обратно към web application-а, така че примерно там React, Vue, whatever, директно да си го инжестне като стандартно нещо. Освен това, можете да апдейтвате стойности вътре в този JSON директно в базата. И няма нужда да взимате един голям JSON, да го обработвате в апликейшена и после да го записвате обратно в базата данни. Това драстично улеснява работата с апликейшени, които използват XML, JSON и подобни по-сложни структури вътре в самата база. Така, за да пуснем Postgre-то, трябва да направим няколко неща. Първо, трябва да изпълним initdb, т.е. init скрипта, който обикновено е etc/initd PostgreSQL-версията. Трябва да изпълним initdb. След като го инсталираме, първото нещо, което правим е инициализираме базата. Това нещо отива и в varlib pgsql data или varlib pgsql версията, примерно 10.0, наклонена data, ви инициализира, ви прави директорите base, clog, така нататък, всичко, което ви обяснявах преди малко, всичките директорики, създава си basic конфигурационните файлове и създава темплейтна база данни и неговата си основна база данни. Защо ви създава темплейтна база данни?
Защото на другите бази данни обикновено Create Database реално изпълнява някакви екшени към базата данни. Докато при PostgreSQL това е essentially копира едни файлове. И на вас ви трябва темплейта, с който да ги копирате. Защо е важно това? Защото ако се логнете в темплейт базата данни и сложите някакви таблици вътре, всеки път, когато направите Create Database, ще ви се инициализира базата данни с тези таблици. Но от интересните неща на Create Database е, че може да му кажете коя база данни да му е темплейт. И реално можете да дуплицирате база данни, само като му кажете Create Database, името на базата, темплейт, ей тая база. И то автоматично ще почне да ви изкопира цялата база. И ще направи едно към едно, което е много яко като функционалност. В същия момент е и много странно, ако някой без да иска ресторне 5-6 таблици в темплейт базата, която ползвате темплейт 0 обикновено за creation на, на бази, всеки път създавате база данни и тя идва с някакви таблици, дето за първ път ги виждате и се чуете от какво се случва тук. Така, сега, преди да преминем нататък, по-скоро да се вържим на гризлито. Прекрасно, нямаме PostgreSQL. Нямаме инсталиран PostgreSQL тук. Супер. Едно браузърче. PostgreSQL.org. Аз искам source. Не искам чак Gitter. Няма ли едно тъга за... Добре, айде 11.1. Нека да не е 11, че това никога не съм го пускал още. Да е 10.6. Не е най-бързата машинка. Айде, 20 мегабайта са само. Така. Нека да разгледаме малко опциите. Какво имаме при конфигурето. Предния път с тях вече сме гледали конфигуре, затова... Берете се. Така. Native Language Support. Тук защо може да ви трябва? Тук идеята е с какви чарсетове искате да поддържате на connection директно. По принцип може да инсталирате допълнително за базата данни чарсетове. Тук говорим клиента на какъв език може да пише Select query-та, т.е. името на таблицата, името на колоната, на какъв език може да бъде написан. Реално повечето хора предпочитаме да пишем тези неща на ASCII English, ама има хора, които решават, че трябва да се напишат името на таблицата на кирилица или пък на хебру и на някакви такива. Или... То може да не е Unicode. То може да е специфично, примерно на хибро, както е примерно на нашото CP1258, тяхното не знам какво е, не е съответния енкодинг. Съответно, ако искате да го поддържате това нещо, еми трябва да го включите тук и съответно трябва да имате NLS библиотеката, която да ви го поддържа това нещо. Иначе си поддържате ASCII и Unicode. Препоръчително е Unicode да имате. Така, сега от другите неща... Това тук, тъй като не е
Threaded. Не Threaded, самия PostgreSQL сервер, но клиента може да рънва тредове, за да изпълнява клиентски заявки. Можете съвсем спокойно на повечето места да изключите Thread Safety-то, защото повечето неща, които ползват библиотеката и те не са Threaded. Примерно PHP, Python имплементациите не са Threaded с библиотеката. Обаче, ако имате, примерно, Python или PHP или Ruby, което е компилирано с тредове, на вас ви трябва Thread Safety-то и на библиотеката на Postgre-то, защото иначе може да счупите тредовете на интерпретатора на PHP, на там Python, на каквото е. Така, Large File Support има предвид файлове, които са над 4 гигабайта да поддържате. Това не го изключвайте, по принцип. Намираме се в едни години, когато терабайт дисково пространство е малко. 4 гигабайта файл е напълно валиден казус. Чувал съм за хора, които са качвали филми в базата данни. Това, ако го сложите с Disable Large File Support, няма да работи при вас. Не може да направите по-голям. Една линия на таблицата ви не може да стане по-голяма от 4 гигабайта. Линия на таблицата. Не колона, линия. Така. Другите неща. Къде беше? Как да ви се казва темплейт базата, на кой под да ви слуша стандартно Postgre-то, колко да ви е блок сайза, с който пишете към диска. Сега, тук това е оптимизация, много микро оптимизация, обаче е важна, когато знаете с какъв хардуер работите отдолу, а не директно само райда какво ви използва. Може да направите така, че да пишете чънкове толкова големи, колкото е буфера за запис на диска самия. Съответно и четенето да ви е такова и правите максималната оптимизация за този хард диск специално. Което, в зависимост от това дали сте на SSD или на SATA, на SAS дискове, малко се различават тия стоености. Тато блок сайз е важен най-вече за read-write performance на базата ви. Сегмент сайза е колко най-голяма може да бъде една таблица преди да се направи нов сегмент. Така, write ahead log сайза, значи това е минималното нещо, което трябва да бъде записано в паметта, което да тригърне запис на диска. В случая това са 8 килобайта. Може да ви се струват малко, може да ви се струват много. Това нещо се тунигова базирано на броя записи, които правите вие към базата. Тоест, ако вие знаете, че вие правите много записи в секунда, 8 килобайта може да са супер недостатъчно и да тригърват супер много райтове към от write-ahead лога на диска. Ако искате да оптимизирате това нещо и да намалите райтовете, които се случват към диска, можете тук това да го увеличите. Увеличавайки това нещо, обаче означава, че ако имате power off в този момент, това са е толкова байтове на килобайтове данни, които не са ви къмитнати на диска от write-ahead лога. Ако няма в write-ahead лога, робакваме до толкова записа назад, което може да бъде и гигабайти при вас. Така че тук е пак един интересен трейд-оф. Write-ahead лога може да има multiple копия, така че, т.е. multiple файлчета може да спамва. Така че с това казвате колко да бъде segmentation на сайза, на колко да го разцепва. Това обикновено помага, за да може да изкопирате файлчета по-отделно, без те да се променят. Защото знаете, че примерно файл 2 вече е записан, файл 3 е записан, може да изкопираш тези, докато в момента файл 0 става файл 1. Този трик. Така, сега, самия PostgreSQL може да си го компилирате с поддръжка на допълнителни езици. Т.е. да пишете вътре в PostgreSQL, да имате интерпретатор за TCL, за Perl, за Python, Ruby може да имате вътре. Мисля, че имаше една опция да вкарвате Java, има Lua support, natively, както виждаме, имаме TCL, Perl и Python. Май са само това да native нещата, но имате доста екстеншени, които вкарват други програмни езици вътре в
самата база данни. Какво означава това за вас? Че вие можете да напишете някакво програмче, което е примерно на Python и да го рънете вътре в контекста на базата данни, което то да ви реордърне таблица, база и така нататък с вашата бизнес логика да бъде там. Повечето хора избягват да правят това нещо, защото се забравя за този софтуер, за тази функция, дето е писана на питона вътре, или защото им е много сложно да го апгрейднат това нещо. Апгрейда на тия функции, моят опит показва, че е най-лесен да интродюснете нова функция с новото име и да почнете да използвате новата функция с новото име, след което да дропнете старата функция. Ренейминг на функции в 9 нещичко си не се поддържаше. Не съм сигурен дали в 10 се поддържа вече ренейминг на функции. Ама ако се поддържа, най-лесният апгрейд е правиш новата функция, ренеймваш двете и си готов. Така, тук виждаме авторизацията. Най-често хората ползват PAM като допълнителна авторизация, ама може и да не го ползвате това. OpenSSL, ако смятате да имате репликация, OpenSSL ще ви трябва. Ако искате да имате клиенти, които са по Insecure канал, OpenSSL ви трябва. В друг случай, просто не го компилирайте, не ви трябва. Така, ето и тук XML support-а. И това е основното нещо. Нека да го компилираме това с набързо. Тези функции би трябвало просто системно да се твикнат, не? Ми, дефалтните стойности са тези. Повечето от тези фичери можеш да пипаш в конфиг опции, обаче за сегмента не съм сигурен. Сегментите на таблицата и на лолога не съм сигурен. Ще го проверим след мъничко в документацията, като ви покажа как да я разглеждате. Така. Readline библиотеката тук ни трябва за клиента. Readline библиотеката е нещо, което се използва за табовете, за да можеш на една линия да се местиш наляво надясно, да можеш да използваш клавишни комбинации като Alt F, Alt D, Alt A, Ctrl Alt A и така нататък. Можете да минете и без него, обаче това означава, че като си компилирате Postgre-то без Readline Support, минате Backspace и стрелките, не можете да използвате клавишните комбинации. А те са доста хубави, като например Alt F вмести една дума напред, Alt D ви изтрива думата, която следва и някакви такива трикчета. Това е колко. Това го оставям да се компилира, защото ще отнеме някакво време, през което време ние ще разгледаме още неща за Postgre-то. Тук скипнах един слайд, ще се върна на него. Authentication Server и Storage Considerations. Authentication на Postgre-то е малко смахнат за първ път, като се запознаеш с Postgre. Защо? Защото се връзваш към базата данни и му казваш, направи ми юзър. Или по-скоро направи ми роля. Което е много хубаво. И ти му създаваш юзера с някаква парола и така нататък. И след това реално не можеш да се конектнеш към Postgre-то с този юзер. Защо? Защото авторизацията е разцепена на две части. Имате самия юзер, който е юзер на тая база данни. Обаче, преди да се вържете към тая база данни, на network ниво някой трябва да разреши този юзер да се логне. Имате едно файлче, което се казва pgdonor.hub.conf, Host-Based Authentication, в което трябва да опишете информацията за това IP, този local user, тази. Нека да го отворя един файл, ще бъде по-лесно. Много бързо се инсталира. Прекрасно. Защото знам, че не е много бърз хард диск. Така. Фали. Фическо.
Имам Fedora инсталирана, т.е. аз работя с Slack-а, но на този Slack-а имам Fedora, Ubuntu, Arch Linux А, изключваш дистрото ли? Да, свичвам дистрото към Fedora-та, но тъй като наскоро си сложих 64-битов кърнел, Fedora-та малко не го харесва. И примерно LS-а не ми работи, както се вижда. Така, ето тук имаме pghub.conf. Така, как изглежда този pghub.conf? Имате типа connection, дали това е local, т.е. Unix socket, дали това е host и дали това е host SSL. Host означава, че това е IP някакъв connection, а host SSL означава, че това е IP, който прави TLS connection към Postgre. Съответно, имате типа, коя база, кой юзър, кой адрес и какъв метод за авторизация има. Предвид, че Unix domain сокета няма адрес, реално вие му казвате local, всички бази, user, Postgre, трябва да бъде авторизиран, т.е. скипваме адреса, директно отиваме на метод. Метода за авторизация е MD5 паролата. Т.е. той трябва да си прати парола. Вие ако не го опишете това нещо тук, колкото и да опитвам да се логвам през Unix сокета, няма да стане, няма да успея с Postgre юзъра. За всички останали също има MD5. Сега тук, след това, то тук е малко безмислен, защото се дублира с горния. Не, няма значение. Имате peer, което е тя и local юзера да ви бъде същия като името на юзера и тук е така, с който се логвате. Имате тук local connection от 127.0.0.1. Това е TCP connection. Мисля, че имаше и host 2.6, ама тук е доста старо Postgre-то и най-вероятно няма изобщо информация за него. Къде е V6? Има ли възможност някакъв authentication сервер като LDAP или като... Да, това трябва да си го компилираш обаче при конфигурата, да си сложиш искам LDAP, Kerberos, PAM, такива неща. Тук се появява автоматично този метод. LDAP, Kerberos, PAM, така нататък. Ето и го тук за IPv6 авторизацията, за IPv4. Ето това е много лоша авторизация да ползвате. Ident, което реално прави към finger сервиса от другата страна, проверява дали юзера се казва по същия начин. Той винаги може да го спуфне това, но това си е от едно време, не, така работи. Имате, когато стана въпрос за репликация, може да имате special database name replication. Която да се използва. Не, това не е спешъл, извинявам се. Просто за тази база тук може да напишете допълнително Replication Rule. Сега това тук не ви авторизира, т.е. тук нямате парола. Тук казвате какъв е метода за следващата авторизация. Това е Host-Based Authentication тук, който правим. Следващото нещо ние тя си настроим pghub.conf, за да се логнем, защото иначе за първ път, като го инсталирате, единствения начин да се логнете е с същия юзър, т.е. той ръмва с юзър Postgres, вие с юзър да направите су на компютъра към юзър Postgres и тогава да се вържете към базата, защото е same user policy. Конфигурацията се намира в postgres.conf. Това е тук е така лес. PostgreSQL.conf, който е доста добре коментиран файл, което е много готино, дава много ясна представа какво можете да направите с много тунинг. Реално виждаме, че това е 576 реда, не доста са. Няма да ги разглеждаме сега всичките, защото няма да остане време, но ще разгледаме повечето неща. И Storage Considerations, което имам предвид тук, ако имате много голяма база, най-вероятно ще искате да разцепите на multiple hard diskове. Ако искате да разцепите на multiple hard diskове, за да имате перформанса на multiple hard diskове, трябва да имате multiple table space. Тоест в уния директории да се появят отделни table space и да си държите таблиците от една база на различни hard diskове. С цел да може да utilize-нете IO-то от multiple hard diskове. Повечето хора за simplify на целия сетъп казват, аз ще направя следното нещо, ще си взема един голям RAID контролер
и на него ще му накича всичките хард дискове и това Riot Controller ще му изкара. Дори с SSD-та това нещо се влушава драстично, по простата причина, че този Riot Controller е 6 гигабайта в секунда. Ако имате два Riot Controller, може да направите 12 гигабайта в секунда. Мисля, че може да направите към 48 гигабайта в секунда на едно дън. И това е без мрежовия трафик, тук говорим само за сториджа. Ако имате мрежов трафик, на един от тия контролери трябва да изчезне, защото няма да имате достатъчно PCI шини за към процесора, за да мине това нещо. Обаче, трябва да разглеждаме бройка хард дискове като отделни хард дискове, или по-скоро бройка контролери като отделни контролери, за да можете да изкарате максимум перформанс. Linux kernel ви позволява да използвате multiple I/O queue-та към съответните контролери и съответно трябва да използвате бълъка multi-queue в Linux kernel-а, трябва да използвате примерно BFQ I/O scheduler-а, за да може да изкарате максимум перформанс и хард дисковете ви да са отделни хард дискове. Ако използвате райдове, трябва да имате предвид, че райда много често убива перформанса на SSD-то за себе си. Тоест, limiting factor не е колко IOP може да направи SSD-то, а колко IOP може да обработи Riot Controller. Ако не сте с по-нов Riot Controller, разбирате в рамките на последните 2 до 3 години, повечето стари Riot контролери, дори да им кажеш, че отзад има SSD, то механизма им за оптимизация на райтовете е за sequential райтове на въртящи се дискове. Съответно, те ще се опитат да насъберат достатъчно много записи, които са в рамките на една и съща пътечка и се опитат така да ги запишат, въпреки че на SSD-тата можеш рандомно да запишеш много по-бързо нещата, да ги флъшнеш. Съответно, оптимизациите, които са на Riot контролерите, обикновено са в тежест на перформанса на голяма база, независимо на това е абсолютно същото нещо, важи за MySQL, за PostgreSQL, за Oracle, за което искаш. Тия неща ги събираме и мислим внимателно как да се разцепим и на файловата система, и като сторидж, като хард дискове информацията, за да може да го направим това нещо. Вариантите ни са: използвате контролерите като JBoard-ове, Just a Bunch of Disks, и съответно дисковете ги използвате всеки един по-отделно и правите софтуер на RAID в Linux, така че Linux да може да оптимизира тия неща. Вариант 2 е, правите Logical Volume отгоре, LVM използвате, за да ги съберете тия хард дискове. Вариант 3 използвате и като отделни хард дискове, примерно с RAID единичка между 2 по 2 по 2, и тогава просто правите отделни директорики, отделни table space в Postgre-то и имате колкото хард диск двойки сте имали, толкова table space. Съответно и толкова паралелни кюта за запис към дисковете. Това е доста сериозна оптимизация. Тия неща, като ги стигнете, обикновено ви трябват... С тази оптимизация можете да борите скорости, които еквивалентно на един хард диск може да ги направите само с NVMe. Това е най-бързия хард диск, който може да си купите в момента. NVMe е директно хард диск SSD за бодъра на PCI. Съответно, можете да емулирате много близо до NVMe-то с SSD-та и контролери. Така. След мъничко ще покажа минит скрипта, само да кажа, че Postgre-то много се влияе от ресурс лимитите. Трябва да му сложите много голяма бройка за, или по-скоро unlimited за файл дескриптори, т.е. max files да бъде unlimited. И следващото нещо е shared memory-то, защото тъй като казахме, че Postgre-то използва shared memory за синхронизация, много често, не много често, в почти всички сетъпи, където съм правил някакво по-нормално Postgre, имаме и тук, сега ще не го виждам, Core Locked Memory и къде си бе?
Добре, locked memory със сигурност се налага да се вдигне и често се налага да... Не, задължително open files, locked memory и често се налага virtual memory или къде max memory size да се дигне на limited, за да може да работи коректно Postgres. Това са лимитите, които ще се наложи да пипнете в един момент от времето. Другото нещо е... Какво беше сега? Да, съхъма. Така, Shared Memory Max е нещо, което също се налага да се вдига. Това е kernel промяна, това е kernel лимит. Странно, на 4.19 е доста голяма тази стоеност. На 2.6 и на 3 кърнелите това беше доста по-малка стоеност и преди тази причина се налага, че това да се вдигне, за да може Postgres да запали, защото shared memory сегмента, който му трябва между отделните процеси, трябва да е големичък. Така, това е лимит на кърнала, не е у лимит. Мисля да направим сега 10 минути почивка и да продължим нататък.